Уникални котки от различни породи могат да бъдат видяни днес и утре в Интерекспо център в София. Международната изложба, освен че събира любимци от целия свят, има и благотворителна цел. На нея може да си купите детска рисунка на коте, като средствата ще бъдат дарени на болни от диабет мълчугани. Бранд Орей Бомбук е една от най-впечатляващите котки на изложението. Той е на 2 години, от породата сфинкс и няма абсолютно никаква козина. Ако искате да имате в дома си такъв екзотичен любимец, трябва да знаете, че цената му също е доста впечатляваща – около 4000 лева. Той е от Русия. Ние го притежаваме сравнително отскоро. Имаме тази чест всъщност да го притежаваме сравнително отскоро. Той е участвал на други изложби по други системи, където е достигнал до най-високи изложбени титли. Тук могат да бъдат видяни и някои от най-големите домашни котки в света, като този симпатяга, който е само на 8 месеца, а вече достига дължина от внушителните 1,20 м. Можете да обърнете внимание колко са дебели му лапите, моите 3 пръста и неговата лапа. Те са много силни, но ако си приятел с тях, нищо няма да ти направят. Лапа пък е уникална, защото има вместо 5 по 6 пръста на всяка лапичка. Това обаче е нормално за нейната порода, чийто единствен представител в България е именно тя. Тя си има 24 пръстчета, на всяко по 6. Ето така. Ето така. Тук може да се брои. Тя е много спокоен характер. Специално тези котки се отличават с изключително лек и добър нрав, много добри приятели за деца и за хората. Освен, че са домашни любимци, някои от тези котки изкарват основния месечен доход на семейството, в което живеят. Наградният фонд на международните изложби понякога надхвърля $5000.